хората късме Златин и правим едно видео. Clash Royale! Ай, тук трябва да победим. Аз съм шифнах точка бега с Златин, а те насово. Окей, ако ми харесвате, моля хора, направете един лайк. И абонирайте. Както знаете, един лайк, един джем и една легендарка. Ока, вижте, всъщност имам две легендарки. Инферно Дракон ми се падна на пета арена от Silver Chest. От пета и ми се падна от Silver Chest. А пък в Free Chest. Абе, от Silver. А пък в шеста арена от Free Chest Lava Hunter. И сега, след 3, 2, 1, битка! Приятел, аз отивам малко да се зарежда, че веднага стана 15. Ти ме чакай тук. Сега да видим тук какво правят те си. Я видим какво пускат. 7 левел. Аха. Яко. Аха. Съжалявам, братлета, една голяма грешка. Тогава започваме от тук. О, какво става, бе? Абе, Коста! Тук. Коста! Коста изеднеш на този телефон, бе. Дай. Айде, бе! А, фак! Айде, бе, работи! Съжалявам. Айде! Абе, Бъртлета, съжалявам, че загубих. Просто... Просто да не говорим. Бе, намалете, Хари! Ай, пак да опитаме. Няма ли, че? Ай, да опитаме пак. И този път се надявам да не запича. И така се надявах. Ще да ги победя, обаче нещо започна да запича. Окей, Мастерс. Окей. Допълнителна информация. Камионът лично аз го докарах от Германия. Няма лук, няма троп. Палиш и тръгваш. За повече информация на телефона. Бам. Пипнах. И шават ме, тук много ме шават. Уф, мабър. Ай. Атака. Трябва да се атакува. Бъртлет, тук нещо много зле се получава, както виждате. Зап. Окей. Не знам на този картите какви са, много зле. Айде, стрелички и взимаме кола. Братлета, нали? Тук сме най-добрите ние, бе. Тук как няма да съм най-добрия, бе. Аз съм шампиона. Охо, то сме взели много демидж, бе. Само на гол. Айде, и той ми я взе. Браво на човека. Късметлия. Окей. Добър късмет. Всъщност. Стой. Още
едно инферно, няма да се притесняваме тук. Ай, започваме атака. Това хич не е хубаво. Чай. Но, грешка. Извинете. Факълс. Грешка, сега започвам да атакувам. Ей, тази количка. И сега да ги видим тест на важната работа, които много ми се правят. Стой! Тези, които ми се правят на важната, тези, които само ме дразнят и се правят на много важната работа, нали? Знаете за кои гаднярите. Грешка стана той. Сега започвам да го атакавам. Това си е най-трудното. Най-трудно! Много трудно! Трудно! 12. Окей, братлета, 1-1. Куласа, вай. Извинете, такова и нещо става. Айде. Само да зареди братлета. Стана. Взехме една и ако става тук. Тук не е чак толкова яко. Мускитар. Извинете. Мускитар. Атака с този път. Ще атакуваме. Чай да го видим тест на важната работа. Как се правят, че да умрат, като са важната работа, да си умират, да си отиват на гроба. Важната работа? Разбирам. Много важна работа се прави, бе. Но, това направо. И сори, братлета. И няма какво да правя, направо повеснявам сега. Пускам инферно за нарочно. Направо когато ми взема такова, направо повеснявам. И къртявам нещо такова, направо повеснявам. Не знам как да ви го обясня. Направо. Не мога да го обяснявам. Барем не мога да го обясня. Разбирате какъв е проблема? Разбрахте ли какъв е проблема? Стой. Губим. Както винаги. Яко. Хич не е яко, братлета. Хич. Трябва да използвам и уича. Но нямам къде да го слагам. Извинете, но май реших къде да го слагам. Ей, така. Така. Сега. Ей, така. Започвам с инферно. Окей.
Охо, това хич не е готино. Който мисли, че е готино да си е смута гръм. Значи е смута гръм. Къде е сятка? Нищо няма да стане. Познах. Кахо. Коншхари на български. Говори на български. Стига! Коншхари на български, бе. Коншхари на български. Айде. На лов за коли. Отивахме. Но сега явно ми попречиха много. Ай. Фрезенпек. Това не е готино. Бъртлета. Какво да кажа? Хич не е готино тук. Тук не е готино. Хич. Охо, братле. Само как да... Стигна. Окей. И ние можем. Коста? За какво така? Нищо. За пича. Wizard. Атака. Трябва да умре. Трябва. Да. И това е. Братлета, това беше най-якото. Я да видим. Сега ще видим едно нещо. Аз също мислям 2000. Писах на Supercell да ми дадат легендари карта пак. Още една тогава нямах и втора. Обаче ми писаха, че на 2018 година ще получа Sparky Miner. Така че трябва да очаквам много добре. Сега до скоро, братлета. Чао!